Уважаеми дами и господа, имахме една изключително продуктивна дискусия. Тук са много мнения. Разбира се, не във всичко сме били единодушни или на едно мнение, но във всички случаи мога да кажа, че днешният съвет постигна целта, за която беше свикан. Най-важно е, че всички ние сме съгласни, че социалното измерение на Европейския съюз трябва да бъде засилено и социалното обслужване ускорено. Второ важно заключение от срещата ни е, че трябва да продължим и даже да ускорим икономическия растеж за повишаване благосъстоянието на европейските граждани, а това означава и наличието на високо конкурентно социална пазарна икономика, пълна трудова заетост и социален напредък. Тук нашия председател на КНСВ беше цитиран от синдикалния бос, че наред с инвестициите, които бяха направени в Източна Европа, за съжаление, голяма част от печалбите на веригите на мултинационалните компании отново не бяха реинвестирани в тези държави, бяха изнесени съответно към компаниите майки. И по-лошото е, че с тях бяха изнесени най-добрите ни работници и мозъци, които имаше в цяла Източна Европа. И квалифицираните хора, на трето място и искам да подчертая, че се обединихме около идеята за важността на насоките и принципите на Европейския стълб за социални права. Те са нашето мерило за подобряване на живота на гражданите на Европейския съюз. Утре в Европейския съвет отново ще се върнем по темата на социалните въпроси, по-конкретно на мониторинга на социалния стълб, както и на новите инициативи на Европейската комисия. Накрая искам да ви уверя, че българското председателство ще работи изключително активно и целта ни е да постигнем необходимия напредък. Готови сме и да започнем своевременно и приоритетно анализа на нови инициативи на Европейската комисия, която министър Петков също е тук и водеше съвета. Мисля, че ще се справи. Така че благодаря за вниманието. Благодаря, Николова, Bulgarian TV Nova. A question for Mr. Tut, the Prime Minister Borisov. If I may, I put that question, two questions in Bulgarian. Първият ми въпрос е, дали ще успее следващия бюджет да гарантира финансиране на приоритетите на така наречения социален стълб. И друг един въпрос, който касае страни като България и става въпрос за командированите работници. Току-що беше приета и една промяна в директивата за командированите работници. Смятате ли, господин Борисов, че работещите от нашата страна, които работят в чужбина или от страни като Полша, ще се чувстват достатъчно защитени и мотивирани да работят в чужбина с тези нови правила? Разбира се, това беше един много дълъг, много труден път, в който тревога успя да намери компромис относно командированите работници. Компромисът беше от 3 на 2, в зависимост от ситуацията. Доста компромиси от синдикати, работодатели.
Но мисля, че сега в този му вариант ще бъдат защитени работниците и в голяма степен ще се подобри положението, тъй като разликите преди бяха огромни. Така че мисля, че компромисът беше разумен и удовлетворява доста по-добре в случая работниците, които имаме там.